Боксьорът Тервел Пулев е новият носител на Купа Странджа. Бронзовият ни медалист от Олимпийските игри в Лондон си заслужи това признание, след като победи с пълно съдийско единодушие Бюрак Аксин от Турция. Българин стигна до успеха въпреки аркадата, която получи в полуфиналния си двобой. Подгласник на Пулев е Симеон Чамов, а при жените носител на купата е Стойка Петрова. Тервел беше убедителен във всичките си двобои и приключва по достоен начин участието си в турнира. Както е известно от лятото, той ще се състезава в професионалните серии на ИБА. Още 3 златни медала спечелиха българските представители в преварата. При жените титлите грабнаха Стойка Петрова и Деница Елисеева, а при мъжете Симеон Чамов. Така България приключи участието си в надпреварата с 4 златни, 1 сребърен и 4 бронзови медала.